Руми ни казва, че раната е мястото, където може да влезе светлината. Халил Джабран ни казва, че от страданието излизат най-силните души, че най-масивните образи са обезпечени с белези. Марк Аврелий ни казва, че пречката пред действията напредва към действията, че това, което стои на пътя, става път. Наполеон Хил ни казва, че всяка незгода, всеки неуспех и всяка мъка носят със себе си семената на еднаква или по-голяма полза. Елизабет Кюблер-Рос ни казва, че най-красивите хора, които познаваме, са тези, които са познали поражението, познали състраданието, познали борбата, познали загубата и са намерили пътя си от дълбините.